След като машинката е загряла, разпечатването става елементарно. Взема се рамката и с машинката се плъзга от рамка до рамка, от летва до летва и разпечатването се снима много елементарно. Машинките се предлагат в два варианта, с термостат и без термостат, и за пчелини извън населени места, където липсва електричество, на 12 волта захранване акумулаторна батерия, в продължение на 3 часа може да работи. Ето, след като е разпечатана, влиза в центрофугата. По-бързо става и от нож, и от разпечатаща вилица. Просто, ето сега с пластмасови основи, производство на Бипакс, град Бургас, където нещата са още по-красиви, защото няма притеснение за разваляне на рамката. Ето, зададената дълбочина сваля и питата вече е изравнена и готова за използване. Още една пластмасова рамка, така се добива повече восък. А разпечатването става елементарно. Ето. Разпечатката се навива във вид на руло и достатъчно е само да се обърне машинката и да се изсипи в цевката.